Честита баба Марта! Честито и от мен на един от най-хубавите български празници, който ни носи вече и усещането за пролет. Връщаме се отново към днешния празник. Столичани украсиха с бели и червени цветове дърво в Борисовата градина. Днес с мартеници се окичват дърветата в още 27 държави по света. Инициативата е част от проекта Мартеница, който се организира за трета поредна година. Българска общност в Австралия създава традицията за украсяване на дърветата на 1 март. Целта е древната българска традиция на мартениците да се превърне в световна емблема на българското. Да бъде създаден положителен образ на България, българската култура и българските общности чрез популяризиране на празника 1 март. Миналата година около 26-7 държави всъщност осъмват с дръвчет, което е чудесно, защото разпространяваме традицията си. И подаряваме хубава емоция и пожелания за здраве и една хубава и щастлива година. Да сте живи и здрави, младежи и девойки! Пожелавам ви много късмет, много любов, много пари, но най-много здраве!